Най-интересното, което ще видите, е най-отровната змия на света, континенталният тайпан от Австралия, най-агресивната змия на света, черната мамба, зелена мамба, която е изключително красива, малко по-слабо отровна от черната мамба. Ще видят 5 вида кобри, 5 вида гърмящи змии, доста отровници от типа на гюрза, пепелянка, арменска, малоазийска отровница, крокодилче от Южна Америка, кайман, около метър. Друго едно малко таралещче има, анаконда ще видят, питони, смоци много. Черната мамба се счита за много страшна змия, но и тя се страхува от хората. Ето гледай. Мале, мале, мале. Змиите хапят от страх. Няма нищо общо с това, което вижда, че змията хапи и атакува за удоволствие. Ние вече 21 години, миналата година правихме юбилей, 20 години се занимаваме с това нещо. Започнахме от Стара Загора, Тракийския университет сегашния. Тогава беше Висш институт по ветеринарна медицина и зооинженерство. И първите 5 години между 99-та и 2004-та се държахме животните горе в института на Малка Берия в Стара Загора. На четвъртия етаж ни бяха отстъпили една лаборатория. После ги преместихме на една вила в Хасково и сега от 4 години кмета на община Минерал Дибани Хасково ни направи сграда, която лицензирахме, лицензиран терариум с европейско финансиране по програма за развитие на малките и средни селски райони. И сградата от 4 поредни години работи целогодишно и я ползваме като база, заредена с животни и фактически движим две пътуващи изложби и една постоянна, като трите са приблизително еднакви. Това, което тук показваме като пътуваща изложба, не отстъпва на това, което е в Минерални бани. Тук са 40 животни. В събота, сега преди 2 дни, в Пловдивския природонаучен музей открихме втората пътуваща изложба. Там също са около 40 и в Минерални бани има приблизително толкова. Около 120-140 животни имаме. Доста от животните са безобидни и добре опитани. И много най-важното, което е интересно, особено за малките деца, е да си пипат питончета, смоци, да си ги носят на врата. И много деца идват често, почти ежедневно да се забавляват. Или поне 10 пъти за един месец идват да се забавляват и си носят питоните. По 2 часа ни им се излиза от тук. Така че разликата между тази пътуваща изложба и постоянната в Минерални бани, че тук е контактно и всички безобидни и безопасни животни позволявам да се пипат, което е най-забавно за децата. По принцип, животните, които вкарват най-голям брой публика, са най-отровните змии. Тайпана, черната мамба, но те са само за гледане. А най-голям интерес децата проявяват към тази тошко кралския питон и рая, кралския смок, понеже те са най-спокойните змии и другите не хапят. Там имам и други смоци и питони, които не хапят, но повече мърдат, повече по-плахи са и се опитват да се оттеглят и не могат дълго да се държат на врата. Докато тошко и рая са най-кротките змии, които най-често давам да пипат и да си носят децата, защото, нали, като го словиш на врата, то седи с часове не мърда. Да разкажем историята на някои от тези екзотични животни. Примерно тошко питона. Как попадна при вас? На каква възраст е? На около 15 години. Това е един от най-дребните питони. Дървесен африкански питон. Доколкото си спомням, този си го купих за 130 лева. Неотровните змии са ефтини. И ми го предложи едно момче, което не иска да го гледа повече. И си го купих за 130 лева. Възрастен, около 10 на години. После ми подариха още 2 хора, които са го гледали питончета дълго време и се отказват да ги гледат, защото не им се занимава. А нерядко се случва да ни подаряват животни от тип игуани, големи тигрови питони, защото като ги погледат 10 на години, виждат, че е трудно да се намират плъхове, мишки. Изхранването, а ние си ги произвеждаме. За нас не е проблем. Така че в определени случаи са ми подарявали 5-6 игуани, 2-3 тигрови питона, 2 кралски питона. Тук имам една брадата агама гущерче, което ми подариха преди 2 години в Добрич. Казва се Изабел, защото не могат да му търсят чтурци по зоомагазините. Аз произвеждам хлебарки тук и си ги храня. Нали, храната си я произвеждам. Така че Тошко е безобиден домашен любимец. Често се гледа в терариум по домовете от хората. Аз познавам в София поне 10 човека, които си гледат. Даже в София развъждат такива кралски питони. До влизането на България в Европейския съюз изцяло от Московския зоопарк. 3 пъти летя колегата с самолет. Още с първия полет донесе черна мамба.
Тя е препарирана в Пловдивския природно-научен музей, заедно с още една и две зелени мамби. След влизането в Евросъюза от Чехия и Германия. Това е вътреобщностен нос. Имаме хора, които ходят там, поръчваме им. И документално е много по-лесно да направиш вътреобщностен нос. С една фактура отиваш в РИОСВ и си регистрираш животното. Чипират се с микрочипове, докато от страни извън Евросъюза е много сложно документално. Трябва разрешение от МОСВ, Министерството на околната среда и водите, Национална ветеринарно-медицинска служба. Така че след влизането ни в Евросъюза е много по-лесно. Много търговци такива развъждат в Чехия, Холандия, Германия, развъждат дори най-отровните змии. Просто обаче те са доста по-скъпи. Ако едно такова питонче струва 100 лева като бебе, един тайпан струва 1500 лева като бебе. Там по-висока е цената, но има хора, които ги доставят и не е проблем да се набавят. А случва ли се обратния вариант, при който да иска някой да си купи от животните, включени в изложбата? Да, случва се. Почти във всеки град по двама-трима човека проявяват интерес, но тези животни в изложбата не се продават, понеже аз имам контакти с хора, които изпълняват поръчки и доставят такива животни от Чехия, от Германия, от Холандия. Давам телефони и ги съветвам да си поръчат там. Но лично нашите животни са само за експозиция. Могат да се пипат някои, но не се продава нищо в тази изложба. Те не са само българите. По принцип цялото население на планетата има страх от змии и бих казал, че над 80% от хората се страхуват от змии. Не знам, може би в миналото почти всички са умирали при охапване от отровна змия, преди да се произведат серумите, противозмийските серуми. И страхът е някакси вроден генетически, но това не се отнася само за българите. Страх имат. Аз съм имал във Варна, като стоя цяло лято по 4 месеца в природно-научния музей, идват хора от Шри-Ланка, където е пълно с кобри, питони и те изпитват панически страх. Посещава на изложбата от индийци, които също изпитват панически страх, колкото да е странно. Там е пълно с кобри, крайтове. Интересно, в световен мащаб умират около 150 000 човека от отровни змии. А от гигантски змии почти за цяло столетие дали са убити 100 човека. Така че отровните змии са проблем, но те са проблем в нискоцивилизованите страни, като Индия, Папуа Нова Гвинея, Индонезия, докато в Австралия, където са 8 от 10-те най-отровни змии, там почти няма смъртни случаи. Регистрират средно 1 до 3 смъртни случая на година, защото има въртолетна медицинска помощ, скъпи болнични застраховки. Там цивилизацията е много, на много високо ниво и реагират светкавично. Има бърз имунен тест да намерят каква змия те е охапала, ако не си забелязал конкретно. Дори в въртолета могат да направят бърз имунен тест по пътя към болницата. Има ли действително тук толкова отровни змии в България? Има ли защо да се притесняват хората или това по-скоро е натрупан страх? В България, както и в цяла Европа, най-отровната змия е пепелянката. Тя е приблизително 120 пъти по-слабо отровна от тайпана и нейният токсин е хемотоксин, т.е. тя прави отток, болка и уврежда черния дроб. Винаги има достатъчно време за реакция, докато тайпана е с невротоксин, той блокира белия дроб и умираш бързо. Така че пепелянката може да бъде смъртоносна, но тя не всяко охапване от нея е смъртоносно. Около 10% от охапванията максимум са смъртоносни, повечето са леки, тъй като змиите си дозират отровата и ако хапят нещо различно от плячка, предпочитат да инжектират малко отрова. Ако не е много оплашена змията, може да нанесе дори сухо охапване или да инжектира малко количество отрова, така че не бива да се страхувате много от пепелянка. Има пепелянки и край Балчик, и в дърводелници са ми носили във Варна. В гористи местности има пепелянки, а високо в планината е осойницата, която е малко по-слабо опасна. А други опасни змии в България няма. Ако ви охапи пепелянка случайно, трябва да стъпите близо. Пепелянката разчита на защитна окраска. Трябва или да я настъпите, или да стъпите близо до нея и да я стреснете, за да ви охапи. И ако това се случи, не трябва да изпадате в паника, не трябва да ускорявате пулса, трябва на бавен ход да намерите най-близкото транспортно средство или да се обадите по телефона и да отидете в болницата и ще ви излекуват. Значи моите двама колеги имам, един я влезе чак на 10-тото охапване в болница. Като студенти произвеждаха отрова за бизнес и като ги дои, като му се уморят пръстите, го охапваха.
ухапваха нерядко. 10-то ухапване изкара на кафе, кола и витамин С с лек оток, но на 11-то му отече ръката до рамото. По отока човек се ориентира дали е смъртоносно ухапан или не. На втория час, ако се подуе целият крайник, е тежко ухапване, трябва задължително лечение. Ако отока е не повече от 10 см над мястото на ухапване, е леко ухапване, все пак е хубаво да се отиде в болница, но пепелянката не е толкова силно отровна змия, въобще не е агресивна и много са редки ухапванията. Времето за реакция е предостатъчно, така че няма нужда от кой знае какъв страх в България. Друга тема, ако отидете, примерно, в Индонезия, Австралия, Шри-Ланка, там нещата са много по-сериозни и понякога имате по-малко от 20 минути за реакция, ако ви ухапи сериозно отровна змия. Но тук не е страшно.